Bulgaristan size susamış. Bulgaristan sizleri bekliyor. Burası yeşerdiği gibi Rodop Dağları, Dobruca, Aytos Ovası, Deli Orman sizleri bekliyor. 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyor. Турски. Тъй като според нас, скъпи приятели, това е откровено нарушаване на изборния кодекс, се обърнахме към ЦИК, за да разберем какви мерки смятат да предприемат по случая. Да видим. Здравейте, скъпи приятели, това съм аз, Бойва Климов, ето ми с господин Томов от ЦИК. Здравейте. Здравейте. Сещате ли се защо съм тук? Общо взето, да. Значи, гледахте ли материала? Да, гледах материала. Който видяхме как ДПС води кампанията си на турски език в 4 населени места и има агитационни материали на турски език. Bulgaristan size susamış. Bulgaristan sizleri bekliyor. Burası yeşerdiği gibi Rodop Dağları, Dobruca, Aytos Ovası, Deli Orman sizleri bekliyor. 5 Ekim'de 18 numarayla sizin de bir katkınız olsun. Sizin de bir desteğiniz olsun. Kardeşlerinizi unutmayın. Desteğinizi sağlayın diyorum. По повод вашето предаване в Централната избирателна комисия постъпиха 2 сигнала от български граждани, които настояват комисията да се произнесе по него. Поздравяваме. Сигналът още не е раздаден по същество, но вчера е докладването от комисия. Защо не е разгледан? Защо не е разгледан? Не мога да отговоря на този въпрос в момента. Комисията имаше много претоварен дневен ред. Така лично ще настоявам да бъде разгледан още в неделя. Какви санкции може да очакваме към предвидените от закона? Те са глоби. Сега... Глоби. Говорете ми в цифри. Зависи до 2000 лева, мисля, че за предвидената обща санкция в изборния кодекс. Зависи какви нарушения ще преценим, че са извършили. То се вижда какво ще преценят. Eminim 40 değil, 45 milletvekili aşacağız. Buna eminim. Çünkü partiniz ne kadar güçlüyse sizler de o kadar kendinizi güvenli hissedeceksiniz. Аз не бива да говоря в лично качество, все пак съм говорител на комисията. Да, и мога да коментирам моите решения. За всеки отделен случай ли ще има санкция? За всяко отделно населено място или общо? Това ще реши комисията. И това ще реши комисията. Не ме карайте да коментирам по същество, пак ви казвам, защото сме колективен орган, трябва всички колеги от комисията да си кажат мнението и да вземем колективно решение. То така като е колективно, малко се размива отговорността. От друга страна, пък дава някаква гаранция, че никой няма да злоупотреби с правата си като член на ЦИК. Да сме спокойни, господин Томов, че ДПС, най-българската партия, партията, която вие видяхте в материала, се обръща не към българския народ, а към великия турски народ, ще си понесе отговорността. Derman olmaya hazır mısınız ey ulu Türk milleti? Въпросът ще бъде обсъден на заседание на комисията. А кой на какво мнение вътре в комисията можете да видите сами, защото заседанието на комисията се излъчват пряко. Да. Благодаря ви. Или както ви каза господин Местан, Ашко Осун. Благодаря ви. Няма да вляза в тази езикова конотация, както казва господин Местан. Да, много добре завършваме интервюто. Принасяме се на въпросно заседание на Централната избирателна комисия, проведено вчера, неделя. На него присъстваха 14 от 20-те му членове. Припомняме, че за да се вземе някакво решение, за него трябва да гласуват 2/3 от присъстващите членове. А това означава от 14-те присъстващи, поне 10 да гласуват за. Цветозар Томов внесе за разглеждане видеоматериалите, излъчени в Господари на ефира. На 10-ти бях поканен да дам интервю за предаването Господари на ефира. От предаването се интересуваха при интервюто преди всичко от това дали комисията смята да разгледа информацията в репортажа, публикуван на 6 октомври 2014 година, който съдържа кадри, показващи агитация за чужд език във връзка с интереси и запитването на екипа на предаването, както и поради това, че изгледах записа на предаването и имам вътрешното убеждение, че той съдържа информация за нарушение на изборното законодателство. Предлагам да разгледаме случая. Предложението ми
в конкретния случай към вас, уважаеми колеги, е да видим записа и след това да преценим дали да разгледаме случая. Както можеше да се очаква, предложението среща съпротива от представителите на ДПС. Слушаме Ерхан Чаушев. Кога има стабилитет в решенията на Централната избирателна комисия? Един ден вземаме едно решение, друг ден вземаме друго и сега наново пак от определен тип членове пак подклаждаме, пак нещо си, пак нещо правим, разбрал, недоразбрал, чул, не присъствал, присъствал и така нататък. Достигаме и до самото гласуване. Колеги, подлагам на гласуване постъпилото предложение да изгледаме записите, предаването и след това да преценим дали да се произнасяме по същество. Колеги, който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласува. 9 от членовете на ЦИК гласуваха видеоматериалите да бъдат гледани на заседанието. За Саматева, Томов, Христов, Цачев, Златарева, Пенев, Ганчева, Цанева и Ивков. 5 бяха против. Ерхан Чаушев, Севинч Солакова и Метин Сулейманов. Всички от ДПС, както и 2 от БСП. Самата председателка на ЦИК Ибелина Алексиева и говорителят Александър Андреев. Колеги, нямаме такова решение. Продължаваме с следваща точка от дневния ред. Мнозинство от 2/3 не беше постигнато, макар и с малко. Зуек, няма ли са време хората, разбираш ли? В този ден взимаха какви ли не процедурно-административни решения, а с конкретни нарушения на закона не им се занимаваш. Ей, на това му викаме държавна институция в интерес на обществото. Скъпи приятели, Рашков, писна ми да казвам, ей, това може да се случи само в България. Тогава ще го кажа. Ей, това може да се случи само в България, не? Добре ли? Много е добре.